Много е тъмно, бе. И? И после нищо не направихме. После се отидохме и после пак така направихме. Отидох сама да купам помпонки, а той пак сладолед купих. После ориз купих, викам, айде да купа купичка и той пак и купих сладолед. И той пак и купих кума, и той пак и купих келево, и той пак и купих трески. И толкова много работи. И парите? И парите ми свършиха. И нямаше повече. И? И после тето ми дадете нови и утре пак така се направя. Колко нови? 100 лева. И? И после викам, айде да си отивам маленьките ключени магазини и отидох да си легна и после пак отидох в Филолия, после пак отидох да купа дърво, после пак отидох да купа къща и се правих каквото. И друго? И друго купих камионче, а той ми беше много малко за нуля. А кака къде беше? Каква беше ви оставяме самичка в камиона и викам, майде да карам по-добре чипа, дай чипа. И викам, майде да карам камиона и карам и стигнах до нас. Ама къде го кара камиона? Абе, чак до нас го карах. До кое нас? До София ли? Не до София, на Костенец. Ама до баба? Да, до баба. До коя баба? До баба Ваня. И? И стигнах и после викам, бабо, много дел... Бабо, търчиха и ходих до камиона и после пак отидох до съглутия магазин. И цял самичка стоих. А къде беше? И не може да си се вида парва си и толкова ми беше само и плаках. Верно. Как плака? Ми така, аха! Като бебе. И? Но това като бех на 3 години. А сега на колко си? На 4. Още малко. Още не си на 4. Другия месец ще станеш на 4. А на колко години съм? Сега си на 3 и 11 месеца. Още един месец и ставаш на 4. И после ми стана сял за кака, после викам како, много ми беше сял за тебе. И? И после тя ме се вкъщи и викам како аз бех в тъмнината и не можех да си напера телефона. И после викам како беше загледан магазина и много беше тъмно. А в училището ходихте ли? А в училището вика, айде да ходим в училището, айде към училището. И ходихте ли? И ходихме и после се върнахме и видяхме, че са ключили. Няма никой. Видяхме и випаднахме това и това е топло. Випаднахме онова и онова е топло. А гаджетата ви бяха ли в училището? Не, но докато не беше. Твоето не беше? Да. А на как нейното? Но как от нейното не? Оня път беше нейното там. Има после ми се и пипнахме другото, а другото е заказано. И не можем да си натърсим папа. Ама това като беше кака малка и викам. И не мога да си набера номера. И ни беше салса некой и не можем да си ходим. И забравихме къде да отиваме. Ходихме до една приятелка тогава
дете. И ме докараха при папа. Ама с друга кола. Кой кара? Лело. Лело Мими. А, И после ходихме до баба Ваня и викахме. И баба вика, ох,